Това е SAR M52F, производство на Арсенал. Ще почнем отгоре надолу. Отгоре това е огнеприкривател. Голямо, кръгло, тежко парче, около 200 грама тежи, което дава голяма тежест отпред при по-динамични упражнения. Цевта е със стандартната дължина за модела, а именно 320 мм. Не е 416 мм, като на SLR, показано от колегите в тяхното сравнително видео. Полуложата е пак производство на Арсенал с пикатините от трите страни. Виждате, прикрепил съм предна ръкохватка, така наречената. Отдолу това, което е, докато в момента е монтаж за фенер на All White Audin, естествено. Монтирал съм го отляво поради удобни за мен причини. Виждате от двете страни пикатини. Полуложата е гладка. Няма логика да слагам пикатини отгоре, защото модела заводски произведен е с тази дълга пикатини планка, която се разкопчава отделно. Не е капак, не е към капака, просто си е отделен детайл. Закрепването му е към копчалката на газова тръбичка тук, новото заключване е там, ето, тук, и този райбер, така или иначе. Просто се отваря насам райбера и се отваря цялата шина, цялата планка се вдига. Опитам се на ръка да отворя, малко е трудно, тежко не става. Извинявам се за качеството на клипа, обаче нямам налична техника, която да позволява боравене с двете ръце и държане на оръжието в форма удобна за гледане за вас, така че това са условията за момента. Тук също имаме палец на предпазителя, допълнително слаган, монтиран, върши прекрасна работа, също както показаха колегите на SLR. Ръкохватка на затворна рама, моята си е стандартна, без никакъв допълнителен елемент по нея, но това, което има монтирано като изпълнение, виждате, че ми задържа затворната рама, което при сваляне на предпазител освобождава и рамата си тръгва напред както се трябва. Ето. Не е затворна задръжка, след последния изстрел, при запълване на затворната рама назад, просто се вдига предпазителя, ръкохватката на рамата влиза в лигорцето и имате отворен болт, както модерно се казва. Бързомерчето, китайско, него няма какво го коментирам. Така или иначе по време на стрелби ще бъде махнато. Това малко нещо е подарък, буквално подарък от All White България. Хосето, всеки знае кой е един уникален човек и ми подари това бързомерче, когато бях още на старото си работно място. Това нещо уникално, пак казвам, за него ще говорим друг път. До момента има над 28 000 изстрела на Калашник 7,62 по 39. Продължавам към пушката. Ключалката за това, за махане на пълнителя. И другото нещо, което има този модел, е двустранен предпазител. Тип R изпълнение. Малко твърдо все още. На тази пушка са направени около, колко може би са вече 8000 изстрела. Двустранен предпазител, тип R. Единственият плюс, който имам, е телескопичен приклад. Стандартно
Карабината идва с галаемия странично тръбен приклад на Арсенал, който се завива надясно по цялата кутия. Но тази тръба е изработена от украинската фирма Молот по спецификация точно за това закрепване на цевната кутия. Да пасат точно на тези карабини, автомати и така нататък. Ето ти едно аркаджийско тунинговане на калашник. Безпозиционен, може да си го коригирате както си искате, където си искате, на която дължина си искате. А самия приклад е на същата фирма, докато не се бъркам, моделът беше Архангел. С гумен затилък, кредит пойнт за ремък, за закрепване. Общо дето това е пушката, с която ще стрелям. Пак казвам, без бързомера. Ще му бъде премахната и ръкохватката, за да може да се закрепи на стабилна позиция. В случай ще бъде турби с пясък. Първата група очаквам, първите даже 2 до 3 групи очаквам да има някакви разминавания, да не бъде точно, защото слагам този прикривател на място на другия спирач компенсатор и сменям боеприпасите, които ще дава отклонение. Ще направим първо прострелката, ще направя и групите за демонстрация и тогава ще сложа отново бързомер, като ще го прострелям по мързеливия начин. На една от мишените ще направя група на механиката, ще видя къде е СТП-то и по локацията на СТП-то просто ще сложа точката на бързомера. И така смятам да завърша прострелката на този прибор. Така е лично, но той не играе в случая. И за момента е това. От другия път, живот и здраве, ще се видим на стрелбището вече. До скоро. Да, вече сме на стрелбището, стрелбище Капчето, град Бургас. Казвам го не защото им правя реклама, макар че се познаваме много добре с тях. Просто за да тези, които знаят, да разберат и да пояснят на другите, които не знаят. Стрелбището е старо, направен е ремонт и най-дългата дистанция, която имате е 83 метра. Няма 100 метра. Но за 17 метра не мисля, че отклоненията, които ще се видят, ще се покажат, имат чак толкова значение за 100 метра. Пак казвам, упражнението днеска е да покажем групираност с така наречената платформа Калашников с различни боеприпаси на 100 метра. Ние ще го правим на 83 на открити мерници, без никакви приспособления оптически, без бързомери, без оптики и така нататък. Така че нека да го направим да видим какво ще стане. Да видим колко ни е ефективна за ловене на съвременни концепции на бойни действия платформата Калашников. Айде! Тръба!
Така, вървим към мишената след първата група. Не съм пуснал на запис, но то се види по мишената, че няма други дупки освен моите. Съм само аз на стрелбището. 5 изстрела. Винаги стрелям по 5 изстрела, въпреки указанията на завода производител и технологията за прострелките на платформата Калашников, които казват 3 от 4 изстрела трябва да са в кръг с 15 см диаметър на 100 метра. Защо 5 изстрел? Има си технология за това. Има си причина за това. Само че ние ще разкрия малко по-късно. Само да обърна камерата. Ето ги групите. Ето е групата. Така. Защо е такава групата? Групата е такава, защото съм сменил боеприпас и цевно устройство. Компенсатор. Смених компенсатор с пламегасител. Затова е малко така групата на 83 метра. Сега ще измеря и ще запиша. Така, отиваме отново към мишената. Умишлено не обръщам камерата към мен. Първо, не съм фотогеничен. Второ, за да няма, как да го кажем, интерпретации, че нещо лъжа, маме и така нататък. В тази връзка, който иска, може да ми брои крачките до мишените. Защото има такава практика в България. За да няма ощетени, все пак. Тук идеята е да се образуваме малко с инструменти, с които обичаме си играем и да боравим. На някои се налага даже да боравят с това, но това е една отделна тема. Така. Сега, долната мишена, мога да видите, има едни 3 дупки над жълтите квадратчета, защото се опитвах да се целя в средата на жълтите квадратчета по тази линия. Но горната част от мишената 1, 2, 3, 4, 5. 5 от 5.
Сега ще ги измеря. Трябва да става с телефона. Самовските патрони няма колко ги гледам. 30 са само тук. Източно-германските обаче 8,5 на 7,5. Да коментирам ли още? Отклонението с СТ5 само да видя къде е от точката на прицелване около 8 санта. Отиваме до машината да погледнем групата, която направих на механиката, по която да наложа бързомера. Нали, мързеливата.
коментирахме. Но, какво се получава на практика? Бързомера, в интерес на истината, копие на Елтех, пиратско копие на копието на Елтех, го взех от Тему с увеличителя, трипо, за някакви скромни пари. Но не върши работа. Никва. Няма корекции и така нататък и така нататък. Но това, което искам да видим в момента е размера на групата, която направих на механиката. Защото се оказа, че е най-добрата ми група днеска. Ето. Само да опъна рулетката. И така. Говорим за 6,5 на 5,5. Както искате, така го смятайте. Тук се прави много леко. Нормално. Ето. 6,5 на 5,5. Най-добрата ми група. Днеска. Приключихме. Сами видяхте какви са разликите с различни припаси на една и същата дистанция. Сами видяхте какви постижения могат да се постигнат, ако знаеш какво да правиш. Така че с малко повече тренировки, дори на 300 метра се получават ни хубави показания. Какви са съвременните концепции за водена война, говоря за механика, за открити мерни прибори. Ако се сложите с кълта, нещата да придобият друг характер. Други път ще го направим с бързомер. Китайче. С любеното съдействие и осигурено от наши приятели от All White България. Но за това ще говорим другия път. Може би по-нататък, защото следващото мероприятие, което ще направим, ще бъде с R15. Да ни кажа, че има разлика в платформите. Зад прикладното устройство ще е едно и също. Боеприпасите са различни. Но за това ще говорим пак, като дойде време за арката. После ще има една помпа. Пистолети няма смисъл, според мен. Има много хора, които работят и борават и преподават съзнание с пистолет. Така че очаквайте много видеа с разбори. Аз бях до тук.